актуалната част на темата. Сега имаме вече историческа база, на която да стъпим, за да говорим на това, което предстои да се случи. А то предстои в близките дни. На 21 юли започва процедурата. Първото гласуване. Която ще продължи колко време? Някъде до края на октомври. Зависи, може и края на септември да приключат. Значи те са 4 или 5 гласувания, като вече четвъртото и петото стават цветни. Тогава ще се знае. Какво предстои да се случи да започнем от датата 21? Значи тогава 15-те... И колко кандидатури ще имаме? В момента са 12. Значи имаме главно от Източна Европа кандидати, но се появиха. Ето вчера излезе от Коста Рика Кристияна Фигерес, която работи последните 6 години по глобалното затопляне. Силна кандидатура. Познато име? Да, особено в тази. И в ООН, и в повече в средите, които се работят с климата. И Коста Рика е много така чудесна държава, от гледна точка на това, че е абсолютно неутрална, няма армия. Това е най-миролюбивата страна на земята, може да се каже. Швейцария има много повече армия, отколкото Коста Рика. И тя е чудесен дипломат. И някакси тя е по-добра кандидатура от Сузана Малкора, която малко британците ги дразни в малвинските кризи. Или пък Хелън Кларк, която пък е прекалено про-британска. Нека да кажем, Сузана Малкора е аржентинската кандидатура, Хелън Кларк е Нова Зеландия. Значи ето това са интересни в момента обсъждани имена. За първи път, значи, какво е интересното? Имаме много силни женски кандидатури и общо взето има така негласен консенсус, че следващия генерал секретар ще е жена. И то, имайки предвид ето силните кандидатури, виждаме, че аз бих казал, почти е невъзможно има и добри мъжки кандидатури, но те нямат шансове. Просто има така негласен консенсус. Ти още миналата година сподели едно твое наблюдение, че профила се търси като пол да е женски, а като география да е източно полукълбо. Да, Източна Европа няма нито до сега генерален секретар. И на изток от Източна Европа. Не, Азия има, но няма Източна Европа. Но там вече Австралия, Нова Зеландия. Това е вече... Те са в групата на западноевропейските страни. Те не са отделна регионална група. И там може да се каже, че е имало. Имало е скандинавски, имало австрийски кандидати. Така че Източна Европа остава непредставена на ниво генерален секретар и доста се говори за това. Значи има и такъв също, но вече по-слаб негласен консенсус. Тук Източна Европа трябва някакси да се бори за това нещо. Както Азия и Африка. Сказах, че те са се разбрали тогава. И никой, примерно африканец, не е противоречал на избора на Бан Ки Мун. Но сега виждаме, че вече този, принцип отслабва. Вече повече се говори за това, че няма значение откъде идва, ако е добър кандидат, трябва да представя целия свят. Така че източноевропейците имат аргумент, но той е по-слаб, отколкото е бил исторически до сега. Така че няма да се очудиме, ако този регионален принцип въобще отпадне. След 10 години може въобще не се говори за региони. И да има дори кандидати от цял свят и да се избира. Дай Боже. Да. Това означава, че света се хегемонизира някакси. Ако сега е източноевропеец, не би трябвало повече. Всички са задоволени, всеки е бил веднъж или два пъти и вече не би трябвало да се връща. Силните кандидатури да ги откроим и вече да се спрем след малко и на нашата. Тя е достатъчно добре осъдена, достатъчно ясно, но все пак да я разположим в контекста, госпожа Бокова, в контекста на другите силни кандидатури. Госпожа Бокова първо е компетентен човек и доста дълго вече е доказал с работата си в ООН, че познава проблемите и може да ги разглежда и да ги решава. Но също така за нея работят и другите фактори, които тук що казахме. Източна Европа, жена и опит в ООН. Ето, ако вземем тия три неща, тя е единствената, която ги покрива. Така че аз смело казвам, че тя ще бъде една от 2 или 3 най-добри. В тройката? В тройката, с абсолютно сигурност. Между другото, каква е практиката? Стига ли си до някаква къса листа? Тоест коя е най-късата листа? Накрая 4 бяха през 2006 година. Значи при 10 години останаха 4. И от тях вече, Бан Ки Мун имаше 11, Шаши Тарур имаше 10. Да. И тогава, но от тия 5, които гласуваха след Шаши Тарур, имаше вето на постоянна членка на Съвета за сигурност. Тоест, така може да прогнозираме, че няколко кандидати, включително Бокова, ще имат над 10 гласа при първото гласуване.
Няма да знаем кои са против тях. Вече евентуално някакви дипломатически контакти или канали да ни кажат кой за кого е. Не се знае Великобритания и Съединените щати какво ще кажат. Те са много така в момента потайни. Има спекулации, но те открито не казват нищо. Русия, Франция... съмнение, че те може би няма да застанат, няма да подкрепят нейната кандидатура. Не са казали Съединените щати и Великобритания. Да, само, че вчера виждам публикация, 7 юли, Wikileaks. Съединените щати яко натискали Бокова да стане генерален секретар на ЮНЕСКО. И тук има в Wikileaks извадена една много интересна кореспонденция, в която участва Хилари Клинтон. На ЮНЕСКО преди... Да, за кандидатурата и на ЮНЕСКО през 2009 година, мисля. Да. Тоест, те тогава тя е била кандидата, за който те са натискали. Тя също е първата жена, генерален директор на ЮНЕСКО. Действително, там борбата беше с един египтянин. И тук излиза, че Хилари Клинтон е настоявала, евентуално да бъдеш президент на Съединените щати, е настоявала за нейната кандидатура. Има лоби. Тогава, говорим за 2009 година. Действително, това е вярно. И от Вашингтон, според мен, зависи кои са другите. Значи, това е интересно. Дали Съединените щати, в крайна сметка, когато станат 2 или 3, ще натежат към Бокова или към някой кандидат, който те предпочитат. Има съмнение за Сузана Малкор, но тя също не е без проблеми. Тя не се, както казах, Великобритания, Русия може да каже, не искаме да е източноевропеец, не искаме да е аржентинец. Така че вече ще има един процес на барген, на трейд. На масата сядат и почва да се пазарене на български. Така, сега, има ли тежест една евентуална кампания от типа на тази, за която ти спомена на Бан Ки Мун? От тук насетне, ако някой кандидат ще прибегне до такава форма на убеждаване? Това не се харесва вече, както се е харесвало исторически. То, защото Бан Ки Мун го направи доста нахално и назначенията, които направи, не бяха добри. Така че аз не мисля, че следва. Значи, по-скоро кандидатът трябва да е спокоен, да е компетентен, да отговаря така с достоинство на някакви въпроси, които му се задават, да показва способност да води организацията. Такива, задкулисните сделки не се харесват и според мен не бива да се правят. И затова значи, има голяма кампания да има повече от един, да има две предложения от Съвета за сигурност към Общото събрание. Тоест истинското решение е да се реши от 193. Още важи правилото, Съвета за сигурност поднася един кандидат. Това е написано правило и Съвета за сигурност си държи на него. Даже бяхме в Ню-Йорк преди 2 седмици. Британският посланик много ясно каза, че не му харесва идеята да има 2 кандидати в Общото събрание и го обясни с това, че едва ли не вотът ще се раздели на 2. 55 на 45 и как новия генерален секретар ще управлява с 55%. На което аз отвърнах, той как управлява с 5%, което е до сега. До сега няма никаква демократичност. Вие си решавате и го слагате и целият свят не знае кой е. В крайна сметка самите избори в Америка се провеждат по същата система, да станат 2 кандидати, един от тях печели и обикновено печели с много малка разлика. Нека спечели с 55 и ще действа като обединител. Защо да не бъде, да назначи втория пък за свой заместник, генерален секретар. Има и такава позиция. Идеалният вариант, според мен, ще бъде да има примерно, и това решава всички други проблеми. Проблема на пола и на географията. Значи, ако бъде един мъж и една жена от 2 различни континента и двамата компетентни с всичките качества, и нека общо събрание да реши, и нека победителя да назначи другия за заместник генерален секретар. Така би, в идеален свят, който не съществува, знаем много добре, и те не го искат. И още се дърпат, макар че накрая вече почнаха да се замислят. Да, може, но след 10 години... Ако стане идеален света, няма да има и нужда от това. Няма да има и да обсъждаме. Както и когато казваш, когато пък големите застанат един срещу друг. Одеве спомена думата отговаряне на въпроси. Как протича избора? В каква фаза на кампанията се стига до това кандидата вече да представи своите концепции, да отговори на някои въпроси, това също да даде своите възгледи? Значи, новата процедура за избор вече е много интересна, защото кандидатите рано се обявиха още януари и февруари почти всички, някои излизат и до сега, но
Основната, първата група от 7-8 кандидати ги знаем от тогава. И през април се проведе в Ню-Йорк среща с тях, всеки по 2 часа, така неформални диалози ги наричат, където те отговарят на въпроси на всичките посланици в Ню-Йорк. И вече това е транслирано, всички го виждат. Те са... И не само там, значи те постепенно на няколко форума, всеки от тях излязоха с едва ли не своите виждания за бъдещето на организацията. Процедурата е невероятно открита. Те се знаят и дори вече ми се струва, че няма да има от тук нататък кандидати. Макар че всеки говори. Нищо не пречи на някой да се появи септември и октомври, но ще бъде вече грозно. До последната фаза на може, но някакси първия въпрос е какво е дрямал до сега този, след като другите вече ги знаем от януари. Защо някой идва сега, без да бъде точно поставен на същите условия, на същата масова, така да се каже, кампания на въпроси и отговори, които вече е по-лесно, дето се казва, да дойде кандидат, който е видял всичко, че така да се учи от грешките и на другите и да се опита да изиграе номер на останалите. Но според мен даже трябва да има крайна точка на кандидат. Те трябва да кажат до тази дата приемаме и от тук нататък решаваме. Това е въпрос на регламент. Всяка кандидатура национално издигната ли трябва да бъде, или пък възможно ли е някой кандидат да се самоиздигне, или пък някаква група, някаква институция да го издигне? В началото, значи преди 40-50 години... Инициативен комитет. Точно. Те тогава великите сили ги издигаха. Не самите страни даже Кофи Анан му предложи Съединените щати, но Гана нямаше нищо против, естествено. Сега всичките са издигнали. Тези 12 ги издигат техните страни. Дипломатически това е най-правилното, но не е изключено. И тук вече изниква интересния въпрос, ако има 2 кандидати от същата страна, какво става. И това не само важи за България, но важи и за Коста Рика. И там има друга женска кандидатура, освен Кристияна Фигерес. Няма прецедент, ще видим. Ще изчакаме още няколко дни да видим дали може да се случи за първи път пак в историята такова нещо, кандидат да бъде издигнат от друга държава. Защо не? Няма пречка. Това звучи малко пародийно. Защото пък държавата е... Ето, например, Португалия е издигнала свой кандидат, но се говори, че Баросо, който е бившия европейски комисар, е зад кандидатурата на Кристалина Георгиева, но няма как Португалия. И затова се опитва чрез други държави, Албания, Унгария. Още по-екзотично става. Интересно. Сега, да погледнем към Съвета за сигурност, който е така в общи линии сърцевината на Организацията на Обединените нации. Страшно много критики има към начина, по който съществува той и по начина, по който той така предопределя нещата. В наши предни разговори ти спомена, че вече ООН трябва да тръгне към нова формула. Към много по-демократична форма въобще на функциониране и на структуриране. Абсолютно време, да. Ето, даже продължавайки разговора за генералния секретар, защо не, например, Общо събрание да каже, ако ни дадете само една кандидатура, ние няма да я одобрим. То какво е това състезание с един кон? Просто те трябва да кажат на Съвета за сигурност, дайте ни 2 и ние ще решим. Иначе оставяме Бан Ки Мун, което никой не го иска. Тоест такъв тип бойкот може да се... Или пък 10, ако не са доволни от 5 постоянни, също могат да бламят. То все пак там се приемат решения с 9 гласа. Тоест, ако се съберат 7 страни, които не са доволни, няма да се приеме решение. 8 гласа не са достатъчно. Такова нещо не е ставало исторически, но теоретично... Озряла ли е организацията за такъв тип поведение? Много се говори, но пак на моето ниво, на академичното ниво се говори много силно. Аз направих предложение, наречено 8+8+8, където имаме 8 постоянни, 8 полупостоянни, 8 временни членки на ООН. Представи го в Ню-Йорк, много голяма подкрепа, но точно от малки страни, от академични страни. Така, Великобритания и Франция са по-заинтересувани като предложение. Те са по-любезни да отговорят. Но и Русия и Щатите не. Китай, те не отговарят на такива неща. За тях Съветът за сигурност трябва да остане такъв, какъвто е. Сега да преговорим още един път нещо, което с тебе още преди една година ти го обясняваше в едно наше телевизионно предаване. След това вече и в други медии се разпространи. Сега,
тук не може да се очаква, че един евентуален председател, който по националност е българин, би следвал или пък може изобщо по някакъв начин да подпомага България. Това не може да се очаква. Не може, абсолютно. Сега, къде да търсим тогава престижа или въобще ползата наша, да го кажем направо, от едно председателство на... Точно, значи директно генерален секретар не работи за държавата си. Дори ще е много грозно, ако го прави. Той е срещу устава на ООН. Това е абсолютно невъзможно. Но престижа е персонално в фигурата. И ето, нали, ако кажем Перу и Перес де Куелер, ако кажем Гана и Кофи Анан, те не са работили за Перу и Гана. Мянмар и Отан. Нищо Перу и Гана не са спечелили директно от това нещо, но това, че има от тяхната дипломация издигнат добър кандидат, остава. Така че, даже често ме питат за двете български кандидатури и моята позиция е точно много хубаво. Нека това показва, че България има две много компетентни, силни, образовани и които биха вършили работа не по-зле от другите 11 кандидатури. Във всички случаи има много по-слаби кандидатури от нашите две. Тоест България трябва да се гордее, че сред нейните жени има две чудесни кандидатки. Всъщност на председателството на ЮНЕСКО ще бъде ли бонус за госпожа Бокова? Да. Това се смята за определен бонус, опит в ООН като цяло и познаване на тънкостите на организацията. Нали, на чисто вътрешните, бюрократични дори неща са важни. Както и Хелен Кларк ги има, както ги има и Сузана Малкора и Кристиана Фигерес. Значи това се смята. Това не се е смятало в миналото за бонус, но Кофи Анан е първия, който е вътрешен инсайдър, из който става и вече се смята за силен кос, включително и това, че Бокова се справи с тежка криза в ЮНЕСКО, с финансова криза. Значи 25% от бюджета падна, когато щатите след влизането на Палестина като наблюдател. Нали, това беше просто конституционно решение. Това не зависи дори от президента. Така че и тя се справи с тежка финансова криза, която вече свърши. Нали, това спря. Тоест в нейн бонус е не само, че е работила в ЮНЕСКО, но е работила в организация, която е била по тези предизвикателства. Сега, ЮНЕСКО е малко интересна организация. Тя не показва количествени... По време на още през съществуването на източния блок, на Съветския блок и обвиняваха, че тя е контролирана от Съветския съюз организация. Имаше такива упреци. Така е. Съединените щати и Великобритания винаги са гледали с лошо око на ЮНЕСКО, но и те не са прави. Значи, цялото ООН е така странна институция. Това не е фабрика, която произвежда тухли, строи сгради. Можеш да кажеш, ето, направихме толкова болници и училища. Сега ЮНЕСКО се занимава с културата и образованието и наследството. Това си е вид мисионерска дейност. Науката. Да, и като кажат, например, че ЮНЕСКО давало 70% за заплати. Това не е ресторант, който да дава 70% за картофи, кайма и вино и напитки. Затова дава 70% за заплати. Тоест, това е нормална финансова отчетност. И аз не мисля пък, че предишни генерални секретари са управлявали ЮНЕСКО по-добре от Бокова. Напротив, те са много по-критикувани даже исторически от нея. Така, на приключване все пак, значи имаме нашата кандидатура, която е силна още миналата година се заговори за нея и за достоинствата на госпожа Бокова. Нека сега да направим едно бързо пресяване на кандидатите. Според теб, коя е тройката от най-силните кандидати? Все пак, за да се ориентират нашите зрители в обстановката. Кои са силните? Фаворитите, както се нарича на спортен език. Ще бъдат 3 жени, аз така го виждам. Но не само от Източна Европа. Значи, силните кандидати Бокова, Хелен Кларк и една от латинска. Не вярвам и двете латиноамерикански да Коста Рика. са силни. Тоест там ще има вече борба или Коста Рика, или Аржентина. Да, но Аржентинката е по-дълъг опит в ООН с американска подкрепа, която в един момент може да... Значи там има някои непостоянни членки на съвета за сигурност. Япония, например, може да послуша какво щатите й кажат. Така че борбата е много интересна. Едната от латиноамериканските две женски кандидатури ще бъде до Латинска Америка, България, Нова Зеландия. Това е твоята прогноза. Окей. Значи чакаме да дойде да отшуми горещото лято. Вероятно ще ни чака и една гореща есен, поне в този смисъл.
и тогава ще прегледаме всъщност какво точно сме прогнозирали, какво се е случило. Всъщност не е важна прогнозата, важно е бъдещето и то не само на Организацията на Обединените нации, на Земята като цяло, защото в крайна сметка от охладяването на страстите по някакъв начин зависи и оцеляването на всички нас. До следващия епизод в новия сюжет.